Здравейте на 18 март с имуностимулиращата култура БГ. Какви са темите на днешното ни предаване? Изключително приятни, няма какво да ви лъжа. Първата от тях е посветена на един от най-големите български актьори Григор Вачков. Днес отбелязваме 40 години от неговата смърт. Ще си спомним за него. Ще говорим за един прекрасен човек и невероятен актьор с дъщеря му Марта Вачкова. След това ни очаква един много важен разговор и то е какви са компенсаторните мерки, които могат да се вземат за независимите изкуства, независимите артисти, изпълнители. От вчера вече в общественото пространство циркулира една петиция към Министерство на културата и въобще към Министерски съвет за възможните компенсаторни мерки по този въпрос. На финала ще опазим нашият, както се казва, полуден за кино, посветен на великите режисьори, но този път с Драгомир Симеонов ще ви представим една нова наша идея и тя е не до там великите режисьори, тъй като и такива съществуват, както много добре знаем. Ще се посветим на една легенда на режисьорското бездарие Уве Бол. Преди това, вместо традиционния ни културен афиш, ще ви предложим няколко идеи за това кои световни музеи можете да разгледате, докато си стоите вкъщи на дивана и спазвате кризисните мерки. Галерии, музеи, театри и киносалони затвориха вратите си за посетители по време на пандемията от COVID-19. Или поне затвориха физически. В много от нас гори желанието да се разходим между картините в галериите, да се докоснем до историята, да видим някои от най-забележителните произведения на изкуството, да обърнем внимание на детайлите във всяко едно от тях. За щастие, съвременните технологии ни позволяват да се пренесем виртуално до всяка точка на света, поне докато не можем отново да отидем там извън мрежата. В следващите няколко минути ви представяме част от музеите, които може да разгледате онлайн. Ако изберем Испания за наша отправна точка на това пътешествие, то музеят Прадо определено си заслужава да бъде посетен. Освен музей, Прадо и сред големите картинни галерии в страната. Той притежава една от най-стънчените колекции на европейско изкуство и обхваща периода от 12 до 19 век. Тя съдържа повече от 5000 картини, над 2000 графики, декоративни предмети и произведения на изкуството. Сред тях са шедьоври на Рубенс, Диего Веласкес, Рафаело, Франциско Гоя, Рембрандт и много други. В Париж може да си направите онлайн разходка в Лувъра, един от най-известните музеи в света, където може да видите прочутата Мона Лиза на Леонардо да Винчи. Историята на музея започва още през 12 век, когато крал Филип Август построява с отбранителна цел солидна крепост край Сена. Заслугата за превръщането на Лувъра в дворец принадлежи на Шарл Пети. По негово искане сградата става елегантна кралска резиденция. След това всеки френски крал добавя по нещо към структурата. Могат да се забележат няколко различни архитектурни стила. Макар че колекцията на Френския музей включва само произведения до 19 век, тя все пак продължава да се допълва. В нея са включени над 35 000 произведения на изкуството, сред които има такива от Египет, римски антики, декоративно изкуство, картини и рисунки. Следващата ни спирка е отвъд океана, в Нью-Йорк, където своите виртуални врати отвори и музеят на изкуството Метрополитън. Сградата е комплекс от множество художествени галерии, музей на музикалните инструменти, галерия за професионална фотография и библиотека за научни изследвания. По своя мащаб представлява най-голямата институция в Съединените щати за представяне и изследване на всички видове изкуства. Идеята за създаването на музея на изкуството Метрополитън или МЕТ, както го наричат почитателите му, се ражда през 19 век в Париж, където група американци, любители на изкуството, се събират и решават да основат национална галерия за събиране и съхраняване на ценни произведения, подобно на големите европейски музеи. Към днешна дата постоянната колекция на музея съдържа на 2 милиона произведения, като разполага и с цял храмов комплекс. Той е най-посещаваният музей в САЩ и се подрежда на трето място в света след Лувъра и Британския музей в Лондон. Пътуването и опознаването на нови култури, места и обичай безспорно ни обогатява и ни помага да гледаме на света с други очи. За момента обаче се налага да останем по домовете си, за да пазим както себе си, така и близките си.
Останете с предаването Култура БГ и програмата на БНТ. И така, първият ни разговор с Мартина Вачкова, 40 години без Григор Вачков. Казваме го с усмивка, но в същото време, разбира се, никога не ни е представало да ни бъде мъчно за един човек, който наистина зареждаше всички около себе си с изумителната си енергия и като цяло публиката, която по-малко го познаваше като човек, но неговата доброта, благина и любов към човека лъхаше във всичко, което прави. Да, знаеш ли, сега може би първо добро утро, разбира се на вашите зрители. Много хора може би сега ще се натъжат и ще кажат, ао, толкова ли стана, леле, колко много. И се чудат, защо ние с теб сме усмихнати, защото го познаваме, защото имаме лични спомени с него. И всеки, който лично се е срещал с баща ми, знам, че в момента, сещайки се за него, пак ще се усмихне. Ето това той правеше. Изваждаше усмивката на лицето на човек. Да, ние точно с теб така ще се опитаме да излезем от клишето, защото без съмнение няма българин, който да не познава поне част от ролите му, поне част от присъствията му. От най-популярните до най-сложните екранни образи, но ние в крайна сметка можем да си позволим особено. Ти, разбира се, да говорим за него като човек, защото това само по себе си заслужава едно отделно внимание. Аз също мисля, че това всъщност е най-важното. И защото ролите, те, слава Богу, доста от тях са останали на кинолента. Ето, телевизията, Българска национална телевизия, често върти филми с баща ми. Скоро бяха пуснали Най-добрия човек, когато познавам, един страхотен филм на Любчо Шарланджиев. Сега в понеделник в тази възобновена рубрика телевизионен театър, пак имаше телевизионен театър с баща ми. Така че и по-млади ваши зрители могат дори да не знаят кой е той, да го видят, сега да го открият. Но така по-важното според мен, това, което искам да стигне до хората е, че той не просто беше голям актьор. Големи актьори има много. Той беше голям човек. И това е ценното. И колкото повече годините за мен текат и така някакъв опит трупам, аз самата си давам сметка, че за мен е по-интересно да се срещам с интересни личности, отколкото с перфектните актьори. Много по-важни са тези срещи, в които освен на сцената, хората общуват и в живота и обменят енергия, мисли. И в този смисъл баща ми имаше невероятния шанс да има изключителен кръг приятели. Твоите родители са част от този кръг. Това и не само. Но това е, това е богатство за мен, като негова дъщеря, че аз общувах с тези хора, че слушах разговорите им, че чух шегите им, че разбрах какво е това черен хумор. От малки сме закърмени с това, с тебе. И така, аз мисля, че баща ми с това, че се раздаваше толкова много на хората и толкова много помагаше, виж, помагаше реални неща, да посрещне някой от своето село на гарата, да го заведе на лекар, да помогне детето му да учи в Свищовския университет или в Търновския. Разбираш ли, такива малки жестове, те не са всъщност никак малки, защото те взимат времето ти, но той се раздавал и до ден днешен, Дими, където и да отида, в който и град на България да отида. Идват хора и казват, аз познавам баща ти. Ти не знаеш баща ти какво направи за мен. И това е чудо. Това е чудо. Един човек, който освен... Да, 40 години. 40 години първо не е забравен и второ, той е такъв силен спомен в сърцата на хората оставил. Който се е докосвал до него, не забравя тази среща. Снощи още през нощта сложих един пост, че са 40 години днес, от както татко го няма. И отдолу хората изписват цялата си обич към него. Но има един човек, който е сложил снимка. Баща ми, като едно дърво, отрупано от птици, враче, от малки дечица на качулен целия, някъде в някакъв град или село, някакви деца, които буквално го разкъсват. Толкова съм благодарна за тези снимки, когато ги получавам. Защото баща ми не се е раздавал, Дими, само в работата си и в ролите си. Той се е раздавал
във всяка среща, във всеки... Не, не, абсолютно неуморен и такава неуморен. Енергия. Просто човек да се чуди откъде му идва хем. Той беше и така диагностициран с една... С една тежка болест през цялото време, което се оказа, че и не е много така съвсем... Той не си отиде от тази тежка болест. Точно той така. Имаше болни бъбреци, но... Те винаги са били знанието за тази болест, една сянка. Да. Той винаги е знаел, че ще живее малко. Да. Той, когато се е предложил на майка ми младо момиче да се ожени за нея, и е казал и да знаеш, аз няма да живея дълго. Да, той го е знаел. Пак и пак, нали, според лекарите, това е чудо, че и толкова време е продължил, а той го живееше повече от 100% с такъв замах. Да, точно, защото не знае още колко. Да. Ти спомена за тези хора, които пращат снимки с него и тази с децата. Наистина, според мен, трябва да споменем той по какъв начин обичаше децата, защото той върху мен се отнасил, но върху всички. Той буквално се разтреперваше, когато види дете. Да, точно така. А най-много обожаваше такива луди деца, които вършат пакости. Да, да, много обичаше брати. Страшно се радваше на неговите бели. Се някой трябва да го обича. Не, се някой трябва да го обича добре. И много се радваше на майката и той обичаше жените, които раждат момчета. Казваше мъжка майка. И няма да забравя, майка ти с корем вече чакат ти да се родиш. И той само ходеше при този нейния корем и го галеше и трепереше. Вика, внимавайте, внимавайте. Пазете тази жена Анка. Тук има момче, хора. Тук има момче. Обичаше руси жени. Обичаше жени с големи гърди. Изобщо много обичаше живота. Но той не беше... Дими, не знам ти доколко... Може да имаш спомен за това. Той не беше от тези сладкодумците, които правят муабетите на масите в компаниите. Той се радваше на муабетите. Той беше зрителя. Да. Той беше този, който подкокоросва тези жадни за изява, да ги кара така да разказват. Ей, как беше една история? Нали, той много макар, добре че знае. Това не е точно така, позволи ми да те поправя, защото са легендарни избирките. Да. Почти след всяко представление или снимачен ден, или това групата, която се събираше, да празнува. Какво да празнува? Живота. Живота, точно живота. И той имаше едно коронно изпълнение, Родина от Младен Исаев, което наистина и до ден днешен, само като си спомня, вой от смях. То, нали, това е стихотворението, с което той влиза в Витис на един от кръговете. Той влиза с него, въпреки него всъщност. Да, въпреки това стихотворение. Тогава професорите му казали, Григорчо, ще те вземем пробно една година в Витис, да видим дали ще стане артист от теб, но те молим никога повече не рецити. И той... А той едно от тези с изключителна сериозност. Той рестира Родина от Ленинград, което само по себе си едно безумно произведение. Не, той никога не стигаше повече от там, дето. Там, дето. Всъщност, той никога не можеше повече. Той само казваше Родина. И тук всички вече падаха от смях. Но да, имаше и хор, които с притиснати устни ти пееха фонова музика. Това е хор Ахтоповска камбана. Хор Ахтоповска камбана, да. Значи баща ми беше диригент. Имаше любима ученичка майка ти. Баща ти също беше от добрите, но имаше голямко кълпазанин Рангел Вълчанов. Да. Значи той само правеше бели. И татко много му се караше. Събираха се мили хора. Това е време, особено сега в контекста на тази социална изолация. Това е време, в което родителите ни се събираха всеки миг свободен, всеки миг, в който можеха да са заедно, те бяха заедно. И измисляха пълни щороти. Събираха се този хор Ахтоповска камбана на спявки. Да. Това е повода. Репетиции. Да, репетиции, да. В които ще се репетират песните. Така до концерт никога не се стигна. Имаше само репетиции, целият живот мина в репетиции. Да. Точно така. И хората, които идваха и гледаха тези репетиции, в един момент и те ставаха част от хора вече и той се разрастваше неимоверно. Да, и до това са едни прекрасни български актьори, общественици, интелектуалци, които по реда на социалистическия живот бяха заточени в известен смисъл в своите лагери в Ахтопол, където бяха творческите бази. Точно. Едни куптори, като аз помня в едно от, не знам, на някой от Мароянев, май му растеше дърво през средата на това и беше разрушил. Всички поправяха тези бунгала, за да може да се оцелява в картата 2 седмици. И знаеш се отдаваше. Ли, никой не се оплакваше от това, че битовите условия са лоши, че
така има те неуредици, че в един ужасен стол, една ужасна храна. Щастието от това актьорите да бъдат заедно, актьорите да почиват дори заедно, това го няма. Не знам дали е за добро и за лошо, това го няма. Ето виж брат ти, дето не всички го обичат, аз много го обичам, иска да продължава тези традиции. Да, той събира, да, продължава се, да събира родителите ни, останалите живи, защото иска да запази тази памет и да я продължи. И най-хубавото, което правите вие, Дими, вашата фамилия, и Иван Стоянович, на Жана Стоянович, да, сина, това, че вече събирате нас с нашите деца, и за да им покажем как това трябва да продължи. Да кажем за грижата също. Разговор, разбира се, че е безкрайно. Ние нарочно вървиме в интимността, защото можем да си го позволим, както се точно казва. Така. Без да бъркаме с мръсни пръсти. За тези невероятни хора, за невероятните колоритни фигури от неговото село, от Трънчовица, да, които също са били неизменна част от тази група, които идваха сами по себе си изключителни персонажи, такива българи, каквито днес много трудно можем да намерим. Да, чешити, нали? Чешити, чешити, това е точната дума. С сложни имена католически. Сложни имена, да. Значи, селото на баща ми е католишко село, да, и там свещеника Домен кръщава децата с италиански имена, и те са Беатриче, Джовани, Рафаело. Обаче българите си побългаряват имената, да, и Беатриче става баба Бица, Джовани става дядо Джонко, Рафаело става дядо Рашо. Да, да. И така, Бонифаци се е казвал, дядо ми прекръстил се, да, после на Вачко. Моята баба се казва Мартина, аз на нея съм кръстена. Хората, любим образ, нали, който баща ми е изиграл, Митко Бомбата, сигурно се чудят откъде, как е, самохрумнали, да, тия хитрини такива. Той е точно един такъв хитър герой. Да. И реакции, да. Това са от неговото село. Това е, той е гледал, той е общувал с тези хора, запечатало се в главата му тези парадоксални реакции, които са имали тия хора. Големи чешити, много са танцували, много са играли. Дядо ми е бил, винаги е водил хорото. И всичкото това е бил един артистичен дух, който не е артистичният дух, който аз и ти сега днес разбираме и предаваме част на децата. Да. Но да, да, баща ми е живял в едно много артистично село с големи завзеци. Страхотни фигури, един невероятен човек, Григор Вачков. Днеска се опитахме да само малка част, да, от неговите образи, но той е и така доказателството, че човек е талантлив във всичко, което прави. Не само в ролите си, но и в живота. И той беше живота изключително талантлив. Да, защото днес, нали, често казват за някой актьор, той е голяма звезда. Да, има много популярни актьори, телевизията прави много хора популярни, но обичаните не са чак толкова много. И аз благодаря на БНТ, на теб, Дими, че поддържате спомена за баща ми. И докато сме живи, ще го поддържаме. Благодарим ти, Меси, Марта, че беше наш гост. Още веднъж спомен 40 години без Григор Вачков. Продължаваме напред със световно музикално събитие с българско участие. Режисьорката Вера Немирова получи покана да постави операта «Дон Карлос» от Джузепе Верди на Великденския фестивал в Залцбург. Постановката е копродукция с «Земпер Опер» в Дрезден. За партиите са ангажирани едни от най-актуалните оперни звезди в момента. Вече започнаха мизансценните репетиции, кадри от които БНТ получи от операта в Дрезден. Вижте. Поканата да направи Дон Карлос в Залцбург е задължаваща. Задължаваща и съставът от солисти събран, за да работи с Вера Немирова. Вече започнаха първите мизансценни репетиции за продукцията на българската режисьорка. Намирам се в момента в Земпер Опер Дрезден, една от най-прекрасните опери в света, и работя по Дон Карлос от Верди, който ще има премиера в Залцбург на 4 април в копродукция между Залцбургския Великденски фестивал и Дрезденската Земпер Опер. Работя с интернационални оперни звезди, между тях са Илдар Абдразаков в ролята на крал Филип, Юсиф Евазов в ролята на Дон Карлос, с неговата съпруга Анна Нетрепко ще пеят през май.
Аня Хартерус ще пее през април в Залцбург, а те двамата ще пеят в Дрезден през май. С нас тук е също Екатерина Семенчук в ролята на Еболи. Вера Немирова добре знае какви са неудобствата в работата с звезди. Когато има супер актуални оперни звезди, най-вече човек няма много време за работа с тях. Те са тук броени дни и човек трябва много сбито и концентрирано да работи. Някои от тях имат и заместители, така наречените кавър, но когато те са сред нас, те са изключително опитни и много интересни хора, които страшно бързо работят. Българската режисьорка обаче не променя подхода в работата си само заради звездния статут на своите артисти. И мисля, че аз не правя никаква разлика в работата между така наречените суперзвезди и хора, които са просто в някой ансамбъл, в който и да било театър на света. Те всичките се трудят много, много и аз уважавам всички по един и същ начин и не правя разлики между тях. Мястото на действието в постановката е реверанс едновременно към историческата епоха, но и глобално към достиженията на човешката цивилизация. Концепцията на Дон Карлос базира най-главно на идеята, че цялото действие се развива в една огромна библиотека. Тук я виждаме зад гърба ми в макета на нашата сцена. В една огромна библиотека. В Ескориала крал Филип е колекционирал книги, както и в манастира Сан-Жюст е имало огромна библиотека. А една библиотека е мястото, в което се събира цялото световно знание. И това знание всъщност е знак на власт. На властта на инквизицията, на властта на краля. Но най-важно е, разбира се, да се каже, че има и една трета власт, една трета сила и това е силата на любовта, която е все пак най-силна от всичко. Вера Немирова се лишава от сцената в гората Фонтенбло, за да я замени със специално написан за нейната постановка съвременен музикален пролог. Негов автор е композиторът Манфред Троян. Българската режисьорка споделя, че не престижът на театъра е водещ в работата и върху постановката. Самото заглавие задължава и определя, а не големината на театъра. Всяко едно заглавие ме задължава да бъда честна към произведението, да изкарам максималното от него като изказ и съм доволна и благодарна, ако имам добри и нормални условия за работа, но за мен няма абсолютно никаква разлика къде работя, дали в голям или малък театър. За мен определя отговорността към самото заглавие. Дано имаме възможност скоро да се върнем към тези прекрасни събития, опера, театър, балет и какво ли още не, но докато се върнем, трябва да се вземат някакви мерки и тези изкуства да оцелят. Именно заради това тук сме с Гергана Димитрова от 36 маймуни, добре дошла, и доцент доктор Молчил Георгиев, който е генерален секретар на великолепно кръстеното сдружение Барок. Пламен Джуров е кръстник. Така, което е Българската асоциация на работодателите в областта на културата. И така, всъщност, основата на нашия разговор ще бъдат, разбира се, възможностите за компенсаторни мерки за изпълнителските изкуства, тъй като кризата е изключително сериозна и тя съвсем логично първо удари именно върху изпълнителските изкуства, независимите, които в крайна сметка нито знаят какво ще случи, нито дали ще могат да продължат да съществуват, тъй като системата е такава, че първо свободният артист отива на стената на разстрела, а държавата е единствената възможност да направи нещо така, защото той да оцеле, ако разбира се този свободен артист и е важен на държавата. Така, госпожо Димитрова, от вас започвам. От вчера започна всъщност едно писмо, една декларация, която е до Министерство на културата и Министерски съвет, разбира се, в която един колектив, сдружение от артисти, различни формации по изкуство, зададоха въпроса, ще има ли, тъй подобно на други страни в Европа, някакви компенсации за артистите у нас. Какво очаквате? Първо, разбира се, кажете за самото писмо. Самото писмо всъщност започна да се пише вчера и онзи ден, но така безпокойството е всъщност от обявяването на мерките от самия 8 март.
И това е така, защото тези организации и тези творци всъщност по принцип са много крехък сегмент от културата, много крехък финансово, много трудно успяваш да реализира дългосрочни задачи, и натоварен с отговорността по някакъв начин да провежда сериозни културни събития, международни културни събития. И всъщност това го поставя в една ситуация на колапс. Не само организациите, които провеждат тези събития, не само организациите, които по принцип работят, така да се каже, на нормален ход, а и всички заети в тази сфера, които не са част от някакво бюджетно предприятие. Тоест не са на щат някъде, не са на трудов договор, а разчитат на граждански договори. Всички тези творци, а те не са малко. Меко казано. Голяма част от тях имат така много малки резерви. Те живеят наистина на ръба на социалния минимум. И един колапс на тяхната работа в продължение на месец сериозно ги застрашава, както тях и техните семейства. Тоест един актьор, ако не играе в месеца, да речем, 5 пъти, той не може да си плати найема, не може да плати, да посрещне така разходите в неговото семейство. Тази инициатива събра както творци на свободна практика, които не са част от организации, така съвсем свободни сегменти, така и сцени, които предлагат такава продукция, така и организации, културни оператори, менеджерски организации, където ангажираните не са точно творци, но те са много важни, за да се случва всичко това. И така много, как да кажа, с голяма солидарност, много отворени, много сплотени пред ситуацията, ние решихме да сигнализираме, че трябва много-много бързо да се вземат мерки. Т.е. да се направи някакъв тип, така да се каже, първа помощ за творците и организациите и да почне веднага да се прави анализ на ситуацията и прогнозните загуби, които търпи този сектор. Доцент Георгиев, какво конкретно наистина може да бъде направено според вас? Българската асоциация на фестивалите също написа писмо, т.е. преди всичко трябва да се почне от един анализ. Нямаме нужда от хаотични мерки, няма нужда от неща, които след това ще си изкуваме косите, но трябва да взимаме и практиките, които вече навлезаха, макар че по различен начин се прилагат в различните страни. Ето едва от вчера Шекспировия театър затвори Ковен Гарден от онзи ден, а пък Мариинския театър се играе още, нали, до 1000 души се допускат, за разлика от Большой театър. Така че има вече някои практики, да речем в Австрия, където културният туризъм носи повече от ски туризма. При всички случаи Залцбург, за който току-що стана въпрос, е много по-печеливш, отколкото Инсбрук. Така че там Турист банк, която е държавна банка, дава безлихвени заеми именно на независими творци, защото те са в най- така лошо състояние в момента, тогава, когато няма публика, тогава, точно, когато няма купен билет. Само за секунда ще си позволя да прекъсна, че не знаем кога, току-що ми казаха, че вероятно ще ни прекъснат заради гласуването на извънредните мерки, свързани с кризата, но... Вие имате резервен канал. Ние имаме резервен канал и нашето предаване може да се гледа и в момента на сайта на телевизията. Така че още в първия момент, с първия си анонс, Ковент Гарден призова всъщност закупените билети, ако аудиторията бъде така добра, да не бъдат връщани. Чисто, макар че казаха, ние ще стигнем до всеки един от нашите купувачи и потребители, но ако бъдете така добри, това ще бъде една добра донация. Разбира се, би могъл да се създаде един компенсаторен фонд от отчисления от билети за в бъдеще. Примерно 1 лев от всеки кинобилет и така нататък, тъй като киноиндустрията също е в заплаха. Въобще културните индустрии са в заплаха и държавните също структури. Не случайно и днеска среща с министър Банов, а някои от независимите продуценти пък вече имаха миналата седмица. Така че може да има такъв компенсаторен фонд. Също и всичко е в нашите ръце. Естествено, много мерки трябва да се вземат, тъй като социалната сфера е в опасност. В момента една от сферите здравеопазването изпитва е в риск. Нали, тя иска да не бъде подложена на извънреден риск, защото това е общественото здраве, но социалната сфера е скачени съдове.
И тъй като голяма част от социалната сфера всъщност е поставена в квази пазарни условия, т.е. здравеопазването е на брой приети пациенти, образованието е на брой приети студенти и ученици, културата се базира на субсидия по методиката, която също е числова. Или на проектен принцип. В този смисъл, според мен, тази криза също ще доведе до преосмислене на някои от тези финансови инструменти. И тук ролята на експертизата на независимите колеги, на професионалните организации, на браншовите организации ще бъде много важна. Госпожо Димитрова, какво очаквате от българската държава? Реалистично погледнато. Реалистично погледнато очаквам отговорно отношение, бърза реакция. Значи в Германия това, което всъщност възприеха повечето провинции, е първо да се помогне и след това да се смята. Това е една такава стратегия, която е в ситуации форс-мажорни, в каквато сме в момента. Тъй като ако чакаме резултатите от един анализ, а те вече започнаха анализите, още преди една седмица, то може да е твърде късно, докато излязат резултатите от анализа, така че по някакъв начин ще действат преди да са сметнали. От българската държава очаквам да наистина да помогне много бързо на тези, които са най-най-нуждаещи се и тези, които абсолютно никакъв механизъм нямат, никакъв буфер, с който могат по някакъв начин да се спасят. Това би могло да бъде от евентуални буфери на Министерството, но доколкото знам се очаква и помощ от Европа.